Здравейте! Правя това видео, защото днес получих много поръчки за дамски боти в номер 42 и дамите поръчваха този модел. Този модел е в номер 42 с телка 27,5 см, без връзки, с лепки от горната страна. Ето така, много здраво се хващат и с цип от вътрешната страна. Тоест, може да си ги обслужвате и от тук, и от тук. Много добре са подплатени, показвам на видеото. Ето, подплатата дори е и на стелката, дори и на езика и дори на горната част. Много са топли, топъл е хастара. Значи като подметка са шити и лепени, ето го шева, виждате грайфера против парзаляне, както и еластична подметка.